يا أسود الشام استحضروا نية الجهاد في سبيل الله لنصرة الإسلام والمستضعفين والمعذبين والأسرى وللأخذ بثأر شهداء المسلمين. استحضروا نية الجهاد في سبيل الله لإقامة دولة تدافع عن ديار المسلمين وتسعى لتحرير الجولان وتواصل جهادها حتى ترفع رايات النصر فوق ربى القدس السليبة إن شاء الله. По заповед на Залахири, в Сирия е създаден фронтът Ал-Нусра. Негов ръководител е Абу Мохамед Ал-Джулани. Той идва с муджахидини от Ирак. Това е единствената публична поява на ислямисткия лидер, но и до сега самоличността му не е потвърдена официално. В друг запис от 7 април 2013 година, ръководителят на Ал-Кайда в Ирак, Абу Бакер Ал-Багдади, също се присъединява към джихада в Сирия и обявява създаването на нова структура на Ал-Кайда, ISIS или Ислямска държава в Ирак и Сирия. فنعلن متوكلين على الله إلغاء اسم دولة العراق الإسلامية وإلغاء اسم جبهة النصرة وجمعهما تحت اسم واحد الدولة الإسلامية في العراق والشام. 2 дни по-късно, на 9 април 2013 година, в запис до членовете на Ал-Кайда, лидерът на Ал-Нусра, Джулани, отказва сливането на двете ислямистки групи. هذه بيعة من أبناء جبهة النصرة ومسؤولهم العام نجددها لشيخ الجهاد الشيخ أيمن الظواهري حفظه الله فإننا نبايع على السمع والطاعة في المنشط والمكره والهجرة والجهاد وأن لا ننازع الأمر أهله إلا أن نرى كفرا بواحا لنا فيه من الله برهان. Между двете организации на Ал-Кайда настъпва срив. Те се разделят зоните на влияние. ISIS поема контрола на север, а Ал-Нусра на юг. Идеята за велика ислямска държава или ислямски халифат е на ръководителят на Ал-Кайда в Ирак Абу Мусаб Ал-Заркауи, убит през 2006 година. И двамата ръководители на муджахидините в Сирия, Джулани и Багдади, са негови ученици. Бунтовниците са изтласкани в източната част на града, откъдето стрелят със снайпери по всички движещи се мишени. Градската среда осигурява добро прикритие от снайперистите. Придвижването се извършва през специално пробити за целта дупки в стените на жилищните сгради, тъй като тук няма ясно определена фронтова линия и сраженията се водят в жилищните квартали. Фронтът Ал-Нусра мина от тук. Този надпис е останал по стените на жилищните сгради в Дарая. Много предпазливо и през дупките в стените на къщите стигаме до района на стрелбата. Отсреща има снайперист и много често стреля по нас. Цялата стена е пробита от неговите куршуми. От двете страни на барикадата има снайперисти. Само тази жилищна сграда разделя силите на армията от тези на въоръжената опозиция. От тук имаме много близък контакт с терористите. Разстоянието от този пост до тях е между 10 и 15 метра. Те са добре защитени. Направиха барикада от варели пълни с пясък и бетон и се крият зад тях. Ние от наша страна също поставихме снайперисти и ги наблюдаваме и стреляме по същия начин. Това семейство избяга от Дарая и живее в социален център в Дамаск за хора, пострадали от войната. Избягахме от Дарая. Въоръжени мъже нападнаха града и започнаха да стрелят. Дойде армията и ни изведе. Настаниха ни тук. Живеем в тази стая 8 души. Аз, съпругът ми, 4-те ни деца и баба им и дядо им. Децата спят тук, в другия ъгъл аз и съпруга ми, а тук възрастните хора.
Закриехме се в къщата ни в продължение на 5 дни. Не можехме да излизаме. Децата нямаха храна. Дойде армията и ни извадиха с танкове на сигурно място до магистралата. Оттам ни настаниха тук. Въоръжени мъже от Ал-Нусра ни нападнаха и арестуваха. Заведоха ни в някакъв съд, който наричат шериатски. Обвиниха ме, че работя за армията. Унижаваха ме, псуваха ме, заплашиха ме, че ако не призная, ще убият сина ми пред очите ми. Насочваха пистолет към главата ми, защото съм алевитка, т.е. от религиозна общност, която на тях не им харесва. Бях принудена да се откажа от моята религиозна общност, само за да се спася. Пред мен осъдиха на 80 удара с камшик 2 момчета на 14 и 16 години и ги биеха и изтезаваха пред очите ми. Аз бях арестувана с 17 годишно момиче. След 2 дни дойде командир, когато те наричаха шейх, и каза на момичето, че ако прави секс с него, ще ни освободи. Той я изнасили и на следващия ден ни пуснаха. Сара е едно от многото момичета в Сирия, принуждавани да извършват секс джихад. Според идеологията на Ал-Нусра, радикалната групировка, представяща се като Ал-Кайда в Сирия и воюваща срещу светския режим в Дамаск, всяка жена е длъжна да участва в свещената война, наречена джихад, чрез секс, за да отиде в рая. В момента Сара е на 21 години и е в сирийски затвор по обвинение за връзки с Ал-Кайда. Станах член на Ал-Кайда в 10-ти клас. Посещавах религиозни уроци в джамия в град Букамал. Имаше един шейх, който идваше от Ирак и ни преподаваше тези уроци. Те бяха свързани с организацията на Ал-Кайда. Той ни убеждаваше, че този, който не е с Ал-Кайда, се смята за неверник. Първоначално бяхме 10 момичета, после станахме много повече. Той ни каза, че трябва да правим секс с всеки, който е от Ал-Кайда, и че това е позволено от религията, позовавайки се на цитати от Корана и изказвания на пророка Мохамед. След като свършиха уроците и се случиха събитията в Сирия, започна и джихадът на момичетата. Аз правих секс с брат на едно от момичетата и с други мъже. 2 от Либия, 1 от Тунис, още 1 от Мароко и 1 от Египет. После бях с турчин, французин, след това с още 2 мъже от Саудитска Арабия и Катар. Правехме го всеки от членовете на Ал-Кайда, който поиска, и вземахме пари по $300-400. Ако не е джихадист, не носи оръжие и не е член на Ал-Нусра, не правим секс с него. Някои от мъжете сами водили съпругите си за секс джихад при Ал-Нусра, за да не бъдат убити или за пари. Фатима е била продадена от мъжа си срещу 5000 сирийски лири или $25. Вкараха ме в една стая, завързаха ми очите и ръцете. За 12 часа се омъжих и разведох с 6 мъже. Това са графици за секс джихад, открити в база на Ал-Нусра в източен Дамаск, след като е превзета от редовната армия. Хареса ми идеята, че ще отида в рая. При мен дойде ходжа, който ме ожени с един от муджахидините. И той също се ожени за мен. Ръководителят му каза, че след 2 часа ще се разведем, защото има други мъже, които чакат на опашка. Ходжата поиска да прави анален секс с мен, но аз му отказах. Остана при мен 30 минути и си тръгна. Изкъпах се, облякох се и в стаята влезе трети мъж. Ожени се за мен, после се разведе. След половин час дойде 4-ти мъж и също се ожени за мен и после се разведе по същия начин. При тях видях много млади момичета. Попитах ръководителят на батальона какви са тези малки момичета и как правят секс с тях. Те са девствени. Той ми отговори, че един ходжа им е издал фетва, че щом са девствени, пак могат да бъдат с тях, като правят анален секс, за да запазят девствеността им. Много имами в Сирия се обявяват срещу идеологията на Ал-Нусра и биват отвлечени или убивани. Изтезанията продължиха 6 часа. Отрезаха ми ухото и ме караха да го изям. Простреляха ме, куршумът мина през крака ми и излезе от тук. Биха ме с дървени пръти и с електрически кабели. Чупиха ми ръцете, това са белези по тялото ми от побоя. След тези изтезания решиха да ме обесят на едно дърво, но не успяха да намерят въже и решиха да ме оставят да умра от мъченията им. Един от похитителите каза на другия: "Застреляй го в главата и го убий." Но Бог ме спаси. Куршумът влезе от тази страна и излезе от другата. Този свещеник бива обезглавен пред очите на малки деца.
شباب الكل نريد شرع الله. انا ما نقلت السلام. نريد شرع الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. Всичко това нарочно те го снимат и го разпространят точно с целта да бесят страх. Религията няма нищо. Дори може да питате всеки религиозен или учен как се случва екзекуцията в ислямската история. Нали, говорим, когато се свършваше екзекуцията с меч. В момента екзекуцията с меч само се упражнява в Саудитска Арабия. Трябва с един удар да бъде извършена екзекуция. Това, което го разпространява от тези клубове, нямаше нито един случай, до който с един удар го правиха и отзад, а отпред и го колят като животни. Освен духовници, джихадистите убиват и деца, защото са друговерци. Наричат ги шабихи, обидно обращение, използвано към привържениците на режима. بخط عنصرين من شبيحة نبل والدهراء على أن يفتدوهم بأسرى من عوام المسلمين فغدروا مرتين ونقضوا العهد وما علينا إلا أن نقيم حد الله عليهم ونتوعدهم بالمزيد والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. الله أكبر. Държаха ни в тунел под земята, в малки килии. Бяхме около 200 души. Видях как убиха 15. Обезглавиха майка на 2 деца. Отрязоха и главата. Първо ни съблякоха голи. Всички пленници ни казаха, че ако не признаем, че работим за сирийските служби, ще ни изнасилят. За да покажа, че са сериозни, хванаха 13-годишно момче. Един му държеше тялото, друг либиец оттам Нусра го изнасилваше. Единствената причина това момче да бъде наранено е, че е шиит, т.е. не е като тях, а за техните разбирания е неверник. Тези мъже са въоръжени с черни маски и надписи Ан-Нусра. Целта им е да има религиозна война в Сирия. Видях 15-годишни момчета с автомати и въоръжени до зъби да стоят на постове. Деца, които вместо да ходят на училище, са превърнати във войници. Видях деца облечени като джихадисти от Афганистан. Те или са отвлечени, или са дадени доброволно от родителите им. Имаше случаи на пленени деца, които караха да шофират коли бомби. Те не знаят, че ги пращат като камикадзета и после ги взривяват дистанционно. Видях отрязаната глава на 17-годишно момче да стърчи на кол на улицата, за да плаши хората. Това са записи с деца-войници, разпространени в сайтовете на Ал-Кайда. على وجه الأرض النفير العام للجهاد في بلاد الشام. За тях детството свършва на 7 години. При тези ислямисти. Защото след 7 години, ако, според тях, ако детето ти не моли, можеш да го биеш даже. Даже има някои от тези клубове, където карат дете да реже глава на някой. На други клубове карат децата да гледат как се реже глава. Жертвите са 2 левити, осъдени от шериатски съд. Това дете трябва да получи първия си урок да убива. На записа се вижда и друго дете, което стои до обезглавения труп с автомат. الله اكبر والعزه لله. يا اخي هذا ما بيحل يضرب يا شباب. يا شباب يا شباب مو خرج يا احمد. ما ابو حيل يضرب يا شباب. خلاص اسمعني خلاص. يلا الله اكبر الله اكبر الله اكبر